Българските турци и роми, които живеят в пловдивския квартал Столипиново, поискаха помощ от турския премиер Реджеп Ердоган. В репортаж на CNN Тюрк се казва, че жителите на Столипиново искат турския премиер да се обади на българския си колега Бойко Борисов. Причината са размириците от последните дни. Според тях, ако двамата премиери проведат телефонен разговор, това ще разреши проблемите между българите и малцинствата. Един от най-високопоставените лидери на Ал-Кайда беше убит при операция на американската армия в Йемен. Роденият в Съединените щати радикален имам Ануар Ал-Ауаки беше сочен за ръководител на екстремистите на арабския полуостров. Новината за смъртта му беше обявена от Йеменското вътрешно министерство, но все още няма официално потвърждение от страна на Вашингтон. Все повече източници от американските служби обаче потвърждават елиминирането на Ал-Ауаки. Той е бил убит при въздушни удари, нанесени от американски изтребители и безпилотни самолети по конвой коли в Йемен, казват Съединените щати. Братът на имама обаче продължава да отрича за покушението, твърдейки, че Ауаки не е бил в обстрелваните коли. Екстремистът оцеля при американски въздушен удар в Йемен в началото на май, няколко дни след убийството в Пакистан на лидера на Ал-Кайда Осама Бин Ладен. Именно Ануар Ал-Ауаки е сочен за един от най-преданите на каузата на терористичната мрежа и дори потенциален бъдещ ръководител на групировката. С името му се свързват и почти всички нападения, приписвани на Ал-Кайда в последно време. В това число и на успешният опит за атентат на 25 декември 2009 година в американски пътнически самолет. Счита се, че Ауаки е вербувал американския военен идал Малик Хасан, който разстреля 13 свои колеги в базата Форт Худ преди 2 години.